Здравейте, аз съм Жени. И аз съм Ана. И днес ще бъдем просто две момичета, които ще обсъждат кои според нас са най-силните вилани в анимета и накрая ще се постараем да ги ранкнем. Без ability. Да. И също така, ние наистина просто сме две момичета, които водят дискусия. Които нямат пълна информация за всеки един от виланите, които ще обсъждаме. И това може да е много annoying, но приятно гледане. Така. Значи, говорим за аниме, виланс и кой би спечелил в файт. Имаме за номер 1 Махито срещу Шигараки. Това е толкова insane pairing, смисъл, буквално... Който пипне други. Да, буквално. Плейтак. Да, буквално ще е плейтак нещо и цялостно като сила съм много на едно ниво. So... Виж, аз като голям фен на Махито и неговото представяне в Jujutsu Kaisen, мисля, че знам кой е моя фаворит в този пейринг. Лошо е, че сме два Махито симпа. Лошо е, че най-вероятно абсолютно никой друг не споделя това мнение и не знам, просто е добър вилан. Мисля, че го заслужава. Махито е страхотен вилан, Шигараки можем да кажем, че е misunderstood teenager. Да. Така че може би, и Махито е pure evil и може би ще има по-малко задръжки. Не знам откъде извадих тази логика. За да спечели, но... Той просто ще е по-агресивен в играта им на так. Да, пука му по-малко. Да. Така че, окей, Махито. Махито. Така, окей. Махито печели. Следващият в нашия списък е Музан. Махито и Музан. Музан. Да, вероятно. Много по-overpowered е. Плюс, че знаем всички края на нашето мило виланче от последния рунд. Така че смятам, че наистина Музан е clear win. Да, Музан най-вероятно ще го размаже. Абсолютно. Добре. Тук нямаше нужда от логика. Окей. То не, че имаме някаква логика. Така, окей. Музан. Следващият в нашия списък е Мадара. Музан срещу Мадара. Окей. Мадара е много overpowered и technically, ако бъде съмънат from the dead, е also kind of immortal. Да. Което е нещо, което се случва в Шипуден. Но може би, не знам дали е controversial да го кажа. Смятам все още, че Музан би спечелил това. Според мен ще е много равностойна битка, ако това се случи. Не знам. Все пак и двамата са kind of супер overpowered, топ е прекалено щупена power система, така че не знам. Да, може би Музан. Мисля, че аз към това клона. Аз все пак мисля, че ще е Музан. Да. Окей. Той е по-добър вилан, отколкото си представях някакси. Мисля, че отпадне бързичко. Не. Да, това беше добро сравнение. Добре, продължаваме с Музан. Следващия в нашия списък е Орочимаро. Колкото и да ми е тъжно и колкото и голям фен да съм на Орочимаро и това, че не знам, е първия вилан, който ни интродюсват в цялото нещо. Обожавам Орочимаро, но no way he winning that. Обожавам всеки един герой, който е някакъв репрезентейшън на змия. Окей. Да, просто реших да вметне това. Но да, Музан. Definitely. За жалост, Орочимаро отпада.
Следващия пейринг смятам, че е доста интересен, защото явно продължаваме с Музан. Имаме Музан срещу Ерен. Nani? How is that interesting? Ами защото, колкото и да не харесвам Ерен, той смятам, че е изключително overpowered. Така е да. Но също така е досаден и не го харесваме, so... Тук ще сложа фактора на това, че Музан, може би, ако приемем, че и двамата не знаят нищо за другия, смятам, че Музан може би няма да фиграутне достатъчно бързо как да го убие преди Ерен да го очисти него. If that makes sense. I guess в някаква степен разбирам, но въпреки това не знам. Цялото не мога да си го представя. Не знам, Ерен не може ли просто да го настъпи? Но пък той, окей, Музан е демон. Да, в смисъл, мисля, че му трябва малко повече от настъп. Да, окей, не знам колко ще е ефектив. Да. Така че не знам. Но и Музан да печели, не искам той да печели. Какво просто, за да направим нещата по-интересни, да го махнем от тук нататък? Еми... Окей, за кого си ти? Не? Това беше твърде пашен. Не! Ами... Фейрли, ако той печели, той остава, в смисъл. На Музан ли се съгласяваме? Мисля, че това е крайното решение. Окей, файн, Музан, отново Музан. Вау. След това обаче имаме Light Ягами, Death Note. Добре. Мисля, че... Окей. Тук е странно, защото той може ли да убива демони? Не знам. Да, и аз също за това се замислих. Защото ако може просто да се крие някъде като абсолютна мишка и да му напише името и да е такъв като oh, and now we wait. Мисля, че clear win. Но също така, ако може да убива демони, това го прави много overpowered. Но просто в неговата вселена няма. О! Да, точно така. Чакай, значи реално е валидно нещо, което може да прави. Окей, значи тук слагам Light. Да, Light. Тотално Light. Light. Правим го. Окей. Light. Някак си. Окей. Много бързо се дигна. След Light имаме Грифит. Light срещу Грифит. Еми, Грифит пак е демон. Да. Kinda. Добре. Но... Мисля, че пак е clear win. Не знам. Освен ако някой от следващите вилани няма способността да намери Light много бързо и да го убие и да предотврати по някакъв начин записването си в Death Note-а, мисля, че той ще е победител всеки път. Значи Light срещу Грифит. Слагаме Light. Ли? Не знам, защо не си съгласна с това? Doesn't sit right with me, but I can't quite put my finger. Не знам. Но добре, окей. Слагаме Light. Light срещу Сукуна. Това е болезнено. Аз много харесвам Сукуна. Нямам търпение всички да ни нахранят колко сме тъпи, как Light не би могъл да текне никой от тях и на файт. Да, извинете ме. Добре, реално не говорим за 1v1 файт на полето, нали? Не. Говорим за някакъв... Това си техните абилитита, да. Да, буквално. Тогава просто Light е прекалено силен за всеки един файт.
Добре, но тук... Сега да им знаем имената. Да, това което е до сега не включвахме в цялото нещо. Защото реално на него ще му отнема доста време да им разбере целите имена. Казваме, че печели Грифит. Окей, Грифит. И имаме Грифит срещу Сукуна. Сукуна. Honestly, не знам. Дори няма да се опитвам да подкрепям това нещо. За мен е клирни Сукуна. Няма да подкрепям това нещо. Защо? Не знам, просто наистина, особено във втория сезон, не съм чела мангата, което може би е проблем, но не знам спойлери за мангата. Това е доста силен керактер. Наистина аз смятам, че няма да има какъвто и да било проблем с това, плюс че отново става въпрос за нещо, което няма абсолютно никакви задръжки, не му показа абсолютно нищо. То просто отива и убива за своите цели. Girl. Грифит. Грифит определено, каквито задръжки е имал, отпаднаха в момента, в който стана демон. Honestly, просто не знам какъв им е power level, не знам как да направим скала, която да межърне. Да. И двамата са доста overpowered. Може би това много зависи от... Окей, няма да им създаваме обстоятелства. Чисто едно в едно. Едно в едно. Добре, хубаво. Тук е ситуацията едно в едно. Добре, ако Сукуна е full power, може би да. Може би да. Окей. Ще спечели. Но да, това беше... Пак съм си за Сукуна. Ще да кажа, че също е някакво доста равностойно нещо, но може би тук имам някакъв фейвратизъм към Сукуна. Просто в моята глава Сукуна не е full power. В смисъл, е това, което е в анимето. Да. И... Да. Което Сукуна пак не е малко. Да. Изобщо. Но там със сигурност графично. Но Сукуна full power е... Да. Предполагам, че той ще спечели. Добре. Имаме Сукуна така срещу Макима. Добре, може просто да сложим Сукуна тогава. Не знам, тя също е доста силна и изключително добре написана като вилан. Тя е много добър герой, да. Да. Не знам твърде много за нея, от малкото, което знам. Като история и като начинът, по който е бил над керактера и в анимето е много добър. И нали в мангата. Да. Но да, бих заложила отново на Сукуна. Добре. Слагаме Сукуна. След това имаме Пейн. Сукуна срещу Пейн. И виж са, това е интересно, защото... Защото харесваме Пейн? Не само. Защото Пейн може да контролира различни тела. И се чудя дали тук няма да е голяма част от цялото нещо mental game. Не знам дали Сукуна може да засече тези неща. Не знам как межърваш те какво ще си мислят по време на този файт. Да. Не знам, валидно да е просто накрая да се самоубие така. Кой кого? Добре, това е валиден въпрос. Не, говорих за Пейн. Ли може да го накара? Да накара Сукуна да се самоубие? Не. Невероятно. Не може. Пейн няма... Не знам дали няма. Въпреки, че това ще е много щупено. Не може. Окей. Сукуна. Пак. Окей, сега Сукуна Зерев от Fairy Tail. Тук ти трябваше
да кажеш. Като тук бих ползнала въпроса. Зерев е много щупен. В смисъл, той буквално създава кърсове, той е cursed being, той е immortal. Като Сукуна? Сей? Нещо подобно. Мисля, той буквално създава чудовища, които обикалят света и убиват хора и рушат всичко. Той е мега overpowered и единственият начин той да умре е от човека, който обича да го обича обратно. Доколкото ми е известно, не съм стигнала до там с мангата, но това е информацията, която имам и honestly, не знам дали това е много лош тейк, но не знам дали този файт ще приключи, докато някой от двамата не обикне другия. Вау, това ще се превърне просто в някакво много твистед любовно нещо. Да, в смисъл, Сукуна трябва да започне да го лайфа ъп. Защо? Да. Не, те просто ще се бият толкова дълго време, че ще избият абсолютно всичко останало по земята и няма да имат избор, освен да се обикнат и да се научат да обичат своите различия. Да, и да умрат. Both of them? Ами горе-долу, доколкото знам, това се случва при Зерев. Окей, значи просто класацията приключва за това, защото те двамата ще умрат. Ужас. Нямам търпение. Добре, в новата ни вселена имаме Кинг Брадли срещу Дио. Така, това ще е интересно за коментиране, защото ти не знаеш нищо за Дио и аз не знам нищо за Кинг Брадли. Да, абсолютно. Добре, кажи ми какво прави твоя вилън. Кинг Брадли е един доста интересен човек, който след това така малко спойлери, се разкрива, че нали, хамюнкила е хамюнкилъс, както и да е, и представлява един от греховете и е интересен и се различава от другите грехове, просто защото е единственият, който да кажем избира да живее сред хора и е изключително агресивен образ, има много странни идеали и нещата, които прави са изключително ефективни. Също така е единственият, който остарява, което мисля, че го прави Mortal, което е доста голям минус. Но other than that е доста силен злодей. Окей. Дио. Дио. Окей. So, Дио, basically, тялото му е на доведеният му брат. Да започнем от там. Окей. Всеки път, когато някой се опита да ми разкаже нещо за Джоджо, просто искам да хвана един камък и да си разбия черепа. Обожавам Джоджо. Знам, че много хора го обожават. В смисъл, окей. Дио, може би не ми е любимия вилън от Джоджо. Не е достатъчно мимабъл, не е Йошикаге Кира. Но, така, както и да е. Дио. Той има стенд, което са basically ability-тата на всички от Part 3 и нататък. Това го знам. В Джоджо. Окей. И basically неговия стенд е, че може да спира времето за няколко секунди. Mm-hmm. И през това време той може да прави каквото си иска. В това пространство. Да, това е неговия стенд. И също така пича е рип. И е яко неадекватен. В смисъл. Кажи ми един character от Джоджо, който е адекватен. Всяко нещо, което някога съм виждала за това аниме е просто... Моя любимец. Кой е твой любимец? Страх ме. Тоест, нямам само един, но мейн характера в Part 3 и basically този, който се бие срещу Дио. Джотаро. Джотаро, се казва. Да.
прекрасен. Okay. Така. Ще ти повярвам. Добре. In conclusion, може би Дио ще спечели, просто защото може да спре времето и да го... Окей. Склонна съм да се приберя с това. Добре. В смисъл, буквално това му е. Добре. Дио срещу Тоджи. Имаме insanely powerful being, който може да спира времето. И homeless баща. Да, окей, това също, но... Но да, може да го лейбълнем като секси пич. Секси homeless пич. Татко. Да. Добре, окей, но трябва да включим в това нещо, че Тоджи почти убива Годжо, който е... Обаче не, тогава все още не е започнал това свое трениране, в което става basically immortal. Така че не знам. Колко е силен Годжо преди да освои цялото нещо, да не може нищо да го докосне и да е вау, по-велик от всичко и всички най-силния. Мисля, че въпросът е дали Дио може за няколко секунди да убие Тоджи. В смисъл, тялото на Тоджи как работи? По абсолютно никакъв начин. Той е обикновен човек, който просто има пистолет с кръст енергия, този червей, който постоянно си разнася, носи. Okay. Да, той няма никаква кръст енергия в себе си. Okay. Yeah. Да, бърз е, но ако се спре времето, това няма голямо значение. Да. Така че, според мен, Дио е доста с много голямо предимство в тази битва. Well, Дио. Чао, секси пич! Какво да се направи? Да. Ами, остана ни Дио срещу Сока. Хисока със силата на педофилията. Convicted pedophile не може... Какво повече може да даде той в този файт? Не, мисля, че просто вече Хисока е толкова мим материал, че изобщо никой не го гледа като нещо сериозно. Никой не консидерва пауър левела му. Аз не знам какъв е пауър левела му. Аз не съм гледала Hunter x Hunter. Yeah. Това е интересен въпрос. Така че не знам, да. Бих заложила отново на Дио. Но да, това... че начинът, по който и двамата изглеждат purely insane в моите очи, като човек, който не е гледал нито едно от двете неща. Не знам, честно казано. Based on looks, дизайн и така нататък, не знам за кого бих викала да спечели. Based on looks? Based on looks, аз съм. Така ли? Да. Аз съм за Дио. Някакси той е... Аз не харесвам много как изглежда. На мен ми е твърде... Нали, има твърде много плочки going on. Те са му нарисували повече, отколкото човешкото тяло има. Такова между 17 и 32 във всеки панел. Да, в смисъл не ми харесва толкова. Да, реално възможно. Но... А и грима на Хисока и това, че е клоун. Да, ти имаш нещо към джестъри и клоуни, така че... Да. Да. И този slutty little waist. И това колко Саси ходи навсякъде. Да, не знам. Не знам. Но въпреки това, просто Дио има тази лудост в очите си. Той е луд. Да. Canonically. Най-вероятно и Хисока е луд. Canonically. Да. Така че не знам. Вижте, тук просто трябва да се съгласим, че не се съгласяваме. Да. Въпреки, че на мен информацията ми за тези два героя е толкова минимална, че... Никой от двамата не е добра идея. Така или иначе. Не е добра идея. Ами, ако е срещу теб, по-добре да бягаш.
каза, не е добра идея и бях такова, като не е чакай, добра всъщност- идея да ходиш на среща с него или... Не, чакай, всъщност Хисока е файн, защото като не си дете, Да. Рано няма- като имаш... няма предатори. Няма да изпита интерес към теб. Да те преследва и да се опитва да прави неща. Добре, стига толкова Да, Хисока. Все още се чувствам все едно, объркахме нещо някъде. Ние със сигурност сме объркали много неща. Да. В смисъл, това са тейковете на просто две момичета. И самия факт, че Махито спечели purely защото е готин. Махито? Хисока? Махито. Не, Махито. В началото. Да, окей. Да. Просто защото го харесваме. Което е, може би, най-лошия ни тейк през цялото време. Не, в смисъл много фер файта между него и Шигараки. Да, реално наистина е въпрос на това, кой ще достигне до първия. Първо. До първия? Първо? Окей, до другия първо. И добре. Със сигурност много хора ще са на различни мнения. Просто смятам, че ние се познаваме достатъчно добре, че да се съгласяваме бързо за тези неща. Добре, ако трябва да сложим топ 3. Окей, топ 3. Един от тях е Сукуна. Абсолютно. Да. Заслужава го. Да, Музан. Между другото... Да, окей. Окей, Музан и honestly бих сложила и Зерев Fairy Tail. Окей, Защото знам пак достатъчно много. Това, че Сукуна загуби просто... Защото решихме, че ще се влюбят и ще умрат. Реално е просто и... Не знам, наистина... Пича просто е immortal. Да. И Сукуна също е доста имортал, така че... И също така Зерев е много хубаво. Виждали ли си Сукуна с... Да. Той е точно тип характер, който ти ще харесаш, така че... Да, така е. Той е депресиран и не говори и си мрази работата. Него го е страх, че ако говори на някого и случайно някой го... Не дай си Боже, ще някой умре. ще... В смисъл... Не само той, и човека, нали, който го обикне. Да. Или той обича. В смисъл, такова е. Да. Гадна. Та добре, Зерев, Сукуна и Музан. Окей. И Light като honorable mention, просто защото по никакъв начин не знаем как се случва това. Да, ето къде объркахме класацията. Това, че просто Зерев и Сукуна умряха и започнахме нова класация с останалите няколко вилана. Да. Окей, файн. Доволна съм. Good talk.